понеже идва зима и кое е важно, колите да палят на бензин и тогава да минат на газ. Тъй като знаете, че съм леко фен на газта, днеска ще ви покажа серия за най-важното нещо. Как да ни работят дюзите и да си запазиме горивната бензинова система, защото летото ни е лесно. Палиме си на газ и си караме. Малко ни замерише и ни е добре. Ама ако ни не замерише зимата... Не. Днеска ще ви покажа за бензиновите системи как да си помагаме. И поне се намираме в Hado World, тук има на едно место, всичките сервизи работят с Hado, толкова много се разраснали явно. И ушким съвсем случайно, нали? Ник не има случайности в този свят. Е, тук е Румен, шефа на Hado, и е приготвил едно такси да ни покаже как работят нещата. Здрасти, Румене. Здравей. Драго. Гледам, си приготвил си най-употребяваните автомобили на бензин и газ, дето винаги имат проблеми с бензина, защото се карат само на метан и на газ. Приготвил си едно такси. Я ми разкажи темата бензин, газ и какво да правим с бензина. Ами, както добре знаем, всички сме жертви на некачественото гориво в България. Било то сипваш бензин, който уж е 100 октана, обаче колата прекъсва, колата не върви както трябва. Това дори да не ни е лошо горивото, в крайна сметка, тя като не работи на бензин, дюзите не работят. Точно така и се получават едни замърсявания, едни отлагания, които е добре да се почисти. И днес може би ще ви покажа как ние в момента имаме решение на този проблем. Как третираме, как слагаме един продукт, който почиства, и друг продукт, който възстановява. Това изглежда добре, ма дали работи? Това, нали, което е важното да се каже, че освен че почиства, тук в него има и ревитализант, който и възстановява износване. Това нещо в процеса на работа покачва октановото число, подобрява изгарянето, премахва водата от горивото и с процеса на изгаряне почиства горивната система. Добре, а другото нещо какво е? Защото изглежда като някаква... Ето, това е някакви стероиди за колата. Какво е това? Някакви спринцовки. Еми, това е лечение. Това ли е всъщност продукта, който го няма никъде в другите фирми? Да, ами с това сме уникални, защото много от фирмите имат подобни продукти, които почистват, но до там. Докато ние имаме продукт, който го слагаш и възстановява. Това е възстановяване на износването в горивната помпа. И това звучи почти невъзможно, бе, човек. Да. Е, добре, да, ама то стане много сложно. А това сипвам, аз сипвам. Не, по-добре ги закарам тия дюзи да ги, да ги изчистят нещо и айде, и какво толкова? Ами става, да, но тогава пък ще е много по-солено като сметка, нали? Всеки знае, да, защото че... всъщност ако дюзите са щупени, ще трябва да купим нови дюзи. Аз всъщност това мога да ги ребютне. С това нещо ще удължи експлоатационния живот на дюзите. Добре, а викни майстора да го видя колко ще каже горе-долу, колко време отнема и колко струва, защото тук разбрахме, слагаме и тръгваме. Ице, той ми обясни, че за бензинови коли може, а предимно проблемите идват при газовите уредби, нали така? Да, защото се запичат дюзите, те не работят по време, когато работи газта. Дюзите не работят. Изключва се от газовия компютър. И какво се получава? И се запичат, получава се нагар на самите дюзи. Добре, за какво да ги използваме тия неща, като могат дойдат при тебе, да свалиме нещата, да ги ремонтираме, да купим нови дюзи? Абсолютно може, но една нова дюза е много пари. Чистенето на ултразвук някъде излиза между 20 и 30 лева на бройка. И сваляне и качване има... някаква сума, и отделно колко трябва да седи, колко време, един ден като ти я докарат, ти като ги свалиш, т.е. спестяваме висенето в сервиза, спестяваме ремонта на дюзите и може да се наложи и нови дюзи. Абсолютно. Разбрахме, има ли някаква тънкост при слагането на тия неща? Еми най-добре е да отидем да ти покажа на място как се поставят на някоя бензиностанция, за да стане ясно и на хората, на които го показвам. Добре, окей, айде. Леле, сега се возя в таксито. Ей, това запали, бе. Има ли помпа? Има ли помпа? Има ли помпа? Не. Дай да цъкнем по станцията. Колешкият четвърти да... Колешкият да се слиза, да слиза, да слизат клиентите. Тия на едни базика. Таре, карай към бензиностанция за виве, какво ще правим? Чай, включа апарата да видиш. Не. Леко, леко, леко. Белката падна. Пани така. Добре, това са верно ли работи? Решили сме проблемите на хиляди хора. Добре, тая на колко километра са? Какво пише тук? И тя тая превъртява. Леле! Ужас. Това, тя сигурно не знам колко бензина виждава. Сега ще кажа така. Нали и вакуум е на прива. То тук бензин не се сипва сигурно. Всичко е чисто ново, те бензин не сипва. Така, какво правим сега? Важното условие тук е да имаме минимално количество гориво. Така че когато поставим добавката в резервуара, отгоре с пистолета да може да
вкарам около 40 литра гориво, така че да не остане по гъровината на резервоара, а да попадне вътре в него. Другото важно условие е да не разреждаме горивото. Това означава веднъж с поставен този продукт с 40 литра гориво, да караме докато ни светне резервата. Така, добре, че... значи превеждам на народа. Като ви светне лампата за бензина, идвате на бензиностанцията, сипваме цялата добавка вътре, пълним 40 литра, не 40 лея, 40 литра и караме докато не ни светне лампата. Много просто го слагаме ето така. Не му оперем дизел, ей. Сипали сме сега добавката и караме докато свърши горивото, докато ни светне лампата, да изхъбиме тия 40 литра. Да, докато светне резервата, изхъбяваме горивото. Нали, хубаво е тук, това е само като препоръка, нали? Някой от просто така производителя препоръчва да се смени горивния филтър. Защото сега тази добавка също ще дигне целия буклук, ще изчисти дюзите и е редно да сменим и филтъра. И след това, да, вече, като ни свърши бензина и ни светне лампата, взимаме тоя продукт с принцовката, разреждаме го с малко бензинче и го изсипваме пак в резервоара. Първо него и после пак добавяме отново 40 литра горило. Не добавяме бензин през това време, докато не светне лампа. След това вече би трябвало всичко да е завършено, цялата процедура. Дюзите да са по-окей, да са изчистени, да са изградени, да са ревитализирани. И да са ревитализирани. Станахме като доктори, бе, инжекции и работи. Брич, какво разбра? Ако караме бензинова кола, особено ако имаме и газова уредба, е хубаво. Взимаме един такъв продукт и вече нещата са със сигурност окей. Няма сваляме дюзи, няма чакаме майстора да ни обърне внимание. Единствено да ни смени филтъра. И може да си запазиме бензиновата инжекционна система, което е окей. За карбуратори не важи. Или важи за карбуратори? Е, важи. И то не има дюзи. Е, има нищо, то чисти горивната система. Добре. Пак. За карбуратори не важи, но това важи за почистване на горивната система. Тук дюзи няма да изграждаме. Това е положението. Кой разбрал, разбрал. Кой не разбрал, ще звъннете специално на шефа на Хадо, той ще ви обясни какво трябва. Аз отивам да сипвам в моята, защото и моята е на гаси. Ких, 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 ких. Това е положението. Ай, чао, че си имам работа. Колко ми е сметката?